Сонче, здравей, Иванчо, здравей. Това е една изненада за вашето бейби парти от България, скъпи спомени. Почвам да преглъщам и сигурно съм с плача, ама чака да мигна няколко пъти. Сонче, това, мамо, е твой албум, който те не го завърших, ама поне го имаш с снимки от твоето детство и твой спомен за тебе и за вашето семейство и как имаше доброто желание и приятно ме изненада като съсети да го вземе, да го завърши, да го залепи и да бъде изненада и подарък от България с пожелание да го продължиш с снимки с вашето бебче и да ти бъде един траен вечен спомен. И някои снимки, които кака ще залепи, и това е снимката, с която ще започне албума Слънчето на една годинка. Давай другата. А тук са бебешки снимки, мамо, да се видиш какво бебенце си била. Ти не можеш да си спомниш, защото си била малка, ама колко ревлива и колко сладка си била. И вече ти ще си ги разгледаш по-нататъка. Какичка ще ти ги залепи. И това е един Голяма ревла. Това е един от спомените и сега да продължим с другите спомени. Ето това е албума. Предполагам и ти като го гледаш ще плачеш, ама то пък е нормално. Плачи си да ти олекне. И това е книгата, която толкова време съм я търсила и съм я пазила от вашето детство, докато дойде време вие да си имате деца и ти си първата и ще я предаваме по наследство, после на какичка ще я дадеме. Отглеждане и възпитание на малкото дете, на българското дете в България. Тази книга е издадена 1984 година, още преди да се родите ти и Соня, а ти и кака ти. Ама ето виж, аз съм мислила за вас още преди да има и ги пазя и са много ценни, хубави съвети. Ако има полза от тях, прочети, няма да ти никога излишна, да ти бъде под ръка. И това вече за по-напреднала възраст, тази книга по-скоро е за тебе, не за бебето, но и тя е интересна. А това са играчки от твоето минало. И това са дрънкалки, с които си израсла ти. И дори и за спомен или за игра за твоето бебче, ще ти навява така едни хубави спомени и ще ти дава сигурност, мамо. И вяра. А тази пчеличка е пчеличка работлива. Има две пчелички за кака и за тебе. Това е твоята пчеличка. И все съм възравнявала сестрички, звездички, пчелички работливи и все такива ни измишлетини за вас, които са истински и хубави пожелания. А това зайче, опърпаното, но хубаво зайче. Ако Чакай! са... Сещаш ли се това зайче какво е? Айде сега, помисли една малко. Една минута е много. И ако не се сещаш, аз ще ти кажа, изровихме този зайче, това е първата плюшена играчка, която съм я купила за тебе и е със сантиментална, нали, така история и много е хубава и да бъде до тебе и до твоето беби. Може да не играе с него, защото то си е спомен да си остане такъв. И защото е много опърпан. И е много хубав, но опърпан, ама мекичък и ароматизиран. Да, мама го ароматизирала специално. Всички играчки са в омекотителки снати. Сончо, това е нашата малка изненада, не може да бъде по-голяма, защото златото все пак багаж носи. Но смятам, че това е пак ценно нещо, нали, спомените, което те прави по-близко, така да се чувстваш до нас, до хората, които те обичаме в България, до родината ти и ще оцениш нещата. И какво да ви пожелая, би, мамче, да ви се роди едно здраво, хубаво дете с Иван и да бъде всичко наред и с тебе, за да можеш да се грижиш за него. И знам, че ще бъдеш достойна майка и ще си възпиташ детето така, както смяташ, че е най-правилно и както заслужава и както трябва да бъде. Ами айде да не таковам повече да приказвам. Защото после аз трябва да приказвам. Да, и защото пък и времето тук напредва ни все забързо и няма време. От мене поздрави и целувки, от тати задочно също. Много те обичаме, чакаме с нетърпение да дойде времето с какичка да дойдем да ти помагаме. Надяваме се да ще бъде всичко наред и да се видим скоро. И до нови срещи октомври месец. С нетърпение целувки, обичаме те с тати, пазете се
Когато са пазици, вие ще сте добре, ще сме добре и ние. Айде, мамчо, от мен е толкова. Търпие, бе, мъченце. Търпие, бе. Какво прави се? Снимаш ли? Приказвай. Да, Какво снимаш? да. Едно превежда се. Да. На редовните консуматори на Bushmills. Подарява. Слънче, здравей. Как е, че тук иска да ме снима, да ви пратя някакво послание във връзка с... какво Бебишкото парти. Бейби шауър. Беби шоу. Кажи го на български, бебишко парти. И поизпрати посланията, пожелания. Тихо де. И какво да ви пожелая? Здраве, Успешно раждане. безболезнено раждане. Ето няма бъде безболезнено, но По-леко. по-леко. И Шайнто също да поздравя. Шайнто така. Не съм бъде към Соня. И ела се покажи на Соня. Те види. Каква е хубава. Голяма нашата мечка. Шани! Чао, чао, Сонче. А. Ай, нашето Соня тук беше кратко. Здрасти. Що се смееш? Айде. Здрасти. Казах ли здрасти? Каза да. Здрасти. Ти пожелая, На сянка си. да ти пожелая да не си на сянка. Като мене. И там, значи сега разбрахме, че ще правите душ на бебето. Така че добре да си изкарате, ама аз не знам защо преди това, че го правите. Трябва след това да го правите. И така и да си изкарате хубаво. Готово ли? Готово. Сонче Бурборонче. Хепи бейби шауър. Много искахме да сме с тебе на този празник, да може да споделим момента, приготовленията, самото изживяване и всичко, което ще се случи, но съжаление сме много далече. Но няма нищо, защото след по-малко от месец с мама идваме. Идваме и ще помагаме колкото можем. Малко повече, аз по-малко. Аз ще гушкам само. Ще видиш, това клипче е част от целият подарък покрай Baby Shower, който с инициативата на Златото, с Павчо, мама и тати избрахме как точно да го направим. Сега четох в интернет, че Baby Shower има една основна цел, две. Първо е да се съберат много жени, които да дадат съвети на бъдещата майка. Сега аз първо не съм там и второ не мога да дам много добри съвети, но аз съм сигурна, че ще се оправиш и че всичко ще ти идва от ръки, както се казва. Ще се научиш да смееш памперси, няма как. Може и мен да ме научиш, като дойда да сменя един-два памперса на Кевин. Другата причина, заради която... Другата причина е да се дадат подаръци на бъдещата майка. И ние, нашия подарък е в няколко части, както ти казах. Единият е пратен по Златото. Това е като на сватбите, нещо старо. Другия подарък е онлайн, няма нищо общо с сватбите. И третата част, която не знам точно кога ще получиш, тя е нещо ново. От мен и от Павчо. Надявам се много да го харесаш. Ще видим, ще кажеш. И така, надявам се да си изкарате много хубаво. Всичко да мине като помети масо с раждането. И така да се видим в септември месец. Забравих как да върши другото. Се видим октомври.
Много те обичам и много съжалявам, че не сме там, но поне мислено съм с тебе. А аз, между другото, ще бъда в Китай. Да, на 14 ще бъда в Пекин. Така че много поздрави сега от София и после мислено поздрави от Пекин. Обичам те.